Начало на втори рунд. На ринга вече са юриста Златина Хаджипанайотова. Градец, който влиза с пистолет, това не е сериозно. Нека да започнем от превенцията. Тук закона трябва да ти даде право да използваш това оръжие, което в случая гарантира замислянето на въпросния престъпник за нахлуването в личното ти пространство. Дома по член 3 от Конституцията или частната собственост е неприкосновенна. И ако аз имам право да я защита по един или друг начин и ако в нашата държава това право може да бъде пистолет, нека да бъде. Ако аз съм сама майка на 2 деца в моя дом и някой нахлуе в този дом, той със сигурност няма да иска да ми каже добър вечер. Не казвам, че ще го убия, но аз мога да предупреда, мога да го сплаша и да знам, че дори и случвайки се най-лошото, закона е на моя страна, а не е на страната на престъпника. Това е интересно. Защо винаги трябва да стигаме до крайност? Защо винаги трябва да мислиме, че когато имаш оръжие, когато имаш право да използваш оръжие, задължително трябва да застреляш някой, задължително трябва да убиеш някой. Не мислите ли? Златина ще стреля в краката. Не мислите ли, че като на просто... кино, нали? Не, аз ще възпроизведа изстрел, госпожо. За да притежаваш оръжие, нека да започнем оттам. За да притежаваш оръжие в нашата страна, не може просто да кажете, аз искам да притежавам оръжие. Има закон и той казва, на първо място трябва да имате средно образование. На второ място трябва да имате 18 години. На трето място започват разрешителните. И тези разрешителни се дават по преценка. Първото разрешително за оръжие на директора на полицията в районното управление, което е по вашето местоживеене. Оттам нататък вие трябва да изкарате курс за безопасност с боравене на това оръжие. И оттам нататък трябва да имате необходимите условия за неговото съхранение. Така че това не е да си купим пуканки от местния магазин, нали, и да ги разхвърляме по пода. Всичко това е гарантирано. Но аз искам този закон на мен да ми гарантира, че ако трябва да използвам оръжието, аз съм защитена от него. Които са минали през всички тия курсове, минали са през много други как да използват оръжие в какви ситуации. Имахме доста така тъжни спомени от, мисля, че в съвсем близко време на военни, които в една или друга ситуация... Да, са го използвали заради лабилна психика, но съгласи се, че... В смисъл, те са минали всичките тия тестове вече. Да, но ако психиката ти е да... вече си стигнал на етапа, в който искаш да убиеш семейството си или някой, или да се самоубиеш, ще го направиш с каквото и да било. Да. От една страна съм съгласна с вас. От друга страна, нека да подчертаем, че примерно един грабеж, като едно съставно престъпление, включва освен кражба и насилствено поведение, което изключително опасно може да бъде за честта, здравето и имуществото ни. И ако закона бъде така добър да защити нашите права в този случай, в случая на неизбежната отбрана, в случая в който аз, защитавайки децата си и имуществото си, мога да застана дори с пистолет и това да ми помогне, аз ще бъда окрилена и аз ще бъда по-сигурна. Аз ще бъда превентирана. Това е за мен.